Places Cases отседна в Оага Арт Резорт на Малдивите. Острова на курорта Оага се казва Марамфуши и до него се пътува около 30-40 минути със скоростна лодка. Но островът е посрещат с традиционните разхлаждащи кърпи, усмивка, освежаваща напитка и още по-интересно. Специален танц, който посрещат гостите. Няма рецепция, личният ти иконом те регистрира и се грижи за комфорта на семейството ти през цялото време. Общувате си по WhatsApp и за него или нея няма неразрешими проблеми. Къщичките на Оага са просторни и много артистични в стил хипстърски глемпинг. Тази, която виждаш, е на първа линия на плажа с малко басейнче отпред. Прилича на огромна, супер комфортна палатка, декорирана с графити и шарени светлинки. Всеки ден ти зареждат капсули с кафе, прясна вода, специално в стъклени бутилки, за да няма употреба на пластмаса. Стаята се почиства 2 пъти на ден, за да няма вечер пясък в нея. Кутия с традиционни за Малдивите аромати и вкусове те чака за добре дошъл, заедно с охладена бутилка пенливо вино. Банята е още по-впечатляваща, декорирана с графити и придава усещане за клубна атмосфера. Душът и ваната са традиционно навън. Вечер имаш чувството, че не си отишъл до тоалетната, а си се отбил в местната дискотека. You are a true party animal. Стаята и навън, светлините също са дискотечни. Лагуната пред къщичката е чудесна и напълно безопасна. Често се срещахме с малки, сладки бебета, акулчета, като това, което виждаш тук. Не се притеснявай дори да срещнеш майка му, няма да ти направи нищо. Акулите тук са миролюбиви и безопасни. Ако ти омръзне твоето плащче, можеш да отидеш на големия обществен басейн, който все изглежда празен, сякаш си сам на острова, а това не е така и се вижда в ресторанта. Барът с напитките е наблизо и затова доста ни харесваше и там да плажуваме. Барманите могат да ти забъркат както класически коктейли, така и техни сигничър версии. Вечерно време на бара има или дискотека, или концерт на местни певци и танцори. Няма коридори между стаите, като в типичен хотел, а алеи покрити с бял пясък, по който можеш бос да ходиш. Всъщност може изобщо да не обуваш обувки, докато си там. Най-малките къщички нямат плащи и веранда, но са много артистични и фънки, като този грамофон, на който можеш да си пускаш плочи. Тук също се усеща силно присъствие на изкуство. Всяка къщичка на острова има собствен стил и артистична изява благодарение на колаборацията на курорта с местни артисти, което отличава острова значително от всички други на Малдивите. Тази баня също има парти дух като останалите. И тя е с душ навън, от който можеш да стигнеш по воден канал до втория обществен басейн и втория бар на острова. Нощно време целият курорт грее в цветни светлини. За снабдяването с електричество се грижат мощни генератори, които колкото и да ти е чудно, никога няма да чуеш. Основният ресторант Каада е истински рок на изобилието. Почивката на всеки турист е организирана с All Inclusive пакет и поради тази причина имаш опция да избереш от всичко, колкото поискаш. Кухнята е от азиатска, традиционна малдивска, до чисто европейска, да не кажем даже средиземноморска. Можеш да опиташ традиционни малдивски хлебчета като тези, а на закуска можеш да опиташ най-различни интересни неща. Кой е казал, че не можеш да се яде баобън или къри на закуска? В специална хладилна зала се поставят салати, плодове и най-различни други предварително приготвени храни, изискващи по-ниска температура. За нас като европейци бяха по-впечатляващи предложенията от азиатската кухня и истински им се радвахме и се наслаждавахме. Всяко посещение в ресторанта е като малък гастрономически празник.
Чудесно беше, че към тези така прекрасно плейтнати и много вкусни ястия се предлага възможност да избереш вино от доста добра винена листа с представители от новия и стария свят, а също и доста вкусни страхотни коктейли. Освен гастрономическите удоволствия, на острова можеш да се насладиш на много по-интересни неща и най-вече да общуваш с прекрасната природа на Малдивите. Една от най-впечатляващите на планетата. Освен дивата флора и фауна, тук ще видиш и домашни любимци като пауни, патета, пиленца, котки. А котките си имат специално селище, което се нарича Кетвил. Интересното е, че острова е изкуствено създаден и наистина едни от първите заселници са били точно котките. За подводния свят, което е най-изключителното и магично преживяване, съм подготвила отделно кратко филмче. На острова не само можеш да шнорхелираш и да се печеш на плажа, но ти препоръчвам също да отидеш поне веднъж на спа. Там се отпускаш и се наслаждаваш на различни терапии, а може да избереш и воден ритуал, който включва този тропически дъжд и потапяне в хладното басейнче. Ароматерапията е с азиатски аромати, енергизиращи или отпускащи, както си избереш. В спато имаш възможност да си закупиш и изчистена натурална козметика, произведена от местни козметични студия. На Оага дори табелите и картите за достъп до стаите са артистични. Ако съвсем случайно ти омръзне да се храниш на основния all-inclusive ресторант, имаш опцията да разнообразиш и да посетиш ала карт ресторанта, който предлага по-изискани, често пъти тематични вечери. Ние избрахме тази посветена на омара. А ако си отишъл на Малдивите да празнуваш някакъв повод, персонала на ОАГ ще се погрижи да го отбележи и направи престоят ти много специален. Прочети повече в блога за ревюта и оценки placescases.com.